Пране и сушене на дрехи. Изпръснете кошовете за пране на клиента. Сортирайте мръсните дрехи по цвят или материя. Тъмни цветове. Бели дрехи. Червени, розови и оранжеви дрехи. Вълнени дрехи и такива за пране на ръка да бъдат отделени. Кърпи и чершафи отделно. Напълнете барабана с сортираните дрехи. Поставете перилния препарат в подходящия контейнер. Изберете правилната програма за изпиране и включете пералнята. Дрехите се изсушават или на простор. Или в сушилнята. Към следващото видео.